пасове! Ники, искай! Бранко! Центъра! Бранко! По-бързи пасове нямаш ли? Саша, айде отвори! Давай! Паци! Мете! Аре, паци или мете, аре по-живо, Оги имаш! Сам си. Айде! Подекай сте малко! Пързане, голямо трептере! Айде към бе, давай! Едно! Юлия, по-далече! Пас! Прибирай! Прибирай! Паци, прибирай! Излезте малко, камбе, излезте, айде! Емо, пред топката! Емо, по-пред! Още! Аре, Оги! Павлина, къде отиваш да те има човек? Саша, бързо, мате, айде, бързо! Оги! Айде, бързо! Връщай! Мете! Ало така! Браво! Айде, Супер! Няма време да се Мете! Пас! Няма време да се дреме и искаме гол! Няма време да се дреме и искаме гол! Айде, Вики, айде! Сам, емо искай! Вики, дай! Пуснете го, бе! Оги! Айде малко, надъхай! С топка го пъче топа! Аут! Оги! Тая топка ще топа 15 пътя! Айде, Крис, затвори го! Канен, до капитанен камба! Матей до него, айде, Крис! Виж го Какво гледаш? Защо се пазиш? Защо отиваш на там? Между двамата ли? Паци, между двамата имаш пространство, ти гледаш са време, се криш. Прибирай назаде! Оги! Връщай! Айде! Браво, Гале! Браво, дете! Саша, зад на гърба! Динамо! Динамо! Дайте ми че! Динамо! Динамо! Айде, Мати! Динамо! Крис! Крис! Смяна! Айде, дай! Крис, чай да ви почуе, браво! Оги! Браво, по-прочета, браво!
Ей! Не сте! Диагонал, ако няма скоро. Дай полза, дай полза. Браво, Иво. Мина! Айде, Ачо! Дай къде топката, това се удари и гърдите. Айде, Камба, движи! Ники, прибирай! Мачо, дай, Мачо, дойде! Дай! Подсигури го! Браво, бе, Алекс! Паци, дай бързо, има осена! Дари тръгвам за гърбачи. Не се има! Айде, горе! Пасвайте! Хайде, човек! Айде, Ачо! Ачо, подай, играй! Играй! Риско! Макс! Айде, Ачо! Браво, Аче! Риско ще видиш. Камбаш, човек! Матеиш, човека! Браво, Алекс! Зари! Зари там! Матеиш, човека! Зари, прибери! Алекс, прибери към центъра! Само Емолина! Зари, добре си така. Василев, искай! Зари да подсигури вътре, Алекс. Алекс, влез на вътре! Айде, Вики, брат, давай, Къде е? Саша! Саш, дай! Чао! Браво, Алекс, Саша! Дай! Пълни ли бете? Каза на Оги. Оп, Макс! Оги! Пре! Оле, помни, Паци! Айде, всеки човек! Внимавай, защитите, внимавайте! Зари, стой! Дай, Зесе! Това ще ми Зари, ще дойде при тебе. Аре, Емо! Зари, казвам ти! Иво! Мачо! Матей! Айде, Матей! Айде, Вики, бе! Макс! Вътре назад е! Юли, стичи! Оги, няма да ги пускаш! Айде, Вики! Отъча! Сам! Нищо е! Макс, прибери се Назаре, бе! Дай ме малко уважение към тренера. Назаре още! Ти ли става стане? Такова е, какво се оплакаш? Какво пак ревеш? Няма да ревеш! Айде, Аре, Камба, Юли, айде! бе! Аре, Емо! Ачо, тръгвай! Емо! Иво, излез! Пати! Оги! Ники, събирайте! Внимавай! Айде, Ачо! Дай му я! Стоп! Алекс, ти си! Пак! Браво, бе, Алекс! Да не пада, бе! Повече! Стоп! Прибирай! Василев, прибери! Пати! Прибирай! Прибирай! Ще го Оги! целуй цяла мъжа. Пати! Прибери още назад! Прибери назад! Саша, ела тук, ела. Емо! Върви през топката! Има време. Напред! Емо! Айде! Зари! Динао, дайте! Не се предайте! Василев, излез! Юли, излез! Юли! Излез! Оги, да ни пада! Глава! Мина! Айде, Камба, смело! Аре, вземете!
Давай! Обръщай я! Юли! Обръщай я, Василев! Але му съм! Айде, Вики! Паци! Айде, Камба! Браво, бе, Камене! Фаул! Добре! Както вчера тренера каза! Трябва да има... Ади! Смяна! Ади! Айде бързо, айде! Ади! Смяна! Оги! Една идея Много по-отзад! смело! Много да бъде! Ники! Той им застана! Поглеждай, Оги! Браво, Ади! Айде, Вики! Дай! Отивай! Айде, Явка! Сам! Айде, отивай! Идвай! Дай на Паци! Паци! Браво, Мони! Айде, Явка! Чакай, пътай! Дрибал! Дени, тръгни! Добре, стивай, я се прибирам. Прибирай се там. Айде, Камба! Чакай, Оги! Яворе! Какво правиш там? Зари! Мони, очи се! Динамо! През гол се мисли човека! Динамо! Дени, Камба! Оцели вратата! Горе! Ага! Оги, спокойно! Паци, спокойно! Оги, Паци, Емо, там! Василев, влез на вътре! Оги! Дени, айде, чака, Дени! Бранко! Ритай! Събирай! Вики, събери Камене назад! Сам си! Айде, Зари! Зари, са пасил! Айде, Дени, смело! Дай! Иво! Василев, прибери! Оги, Ники да ви пада! Айде, Вики, дай! Спокойно, айде! Ники! Вики, влизай! Хайде марш! Удар! Айде, бе! Три пъти горите от Заяц! Оги! Айде, Вики! Дай, бе! Василев, прибери! Ники! Юли! Паци идва! Чака на паси, момчета, Паци! Махай! С вътрешната част, Огнене! Що влагаш се? Сам си! Обръщай, Макс! Обръщай пак! Обръщай! Аре, пръсти! Телята, колко ли има? 6 минути. Оги, побия! Макс! Дени! Василев, Василев! Иди да остани!
Един да остани. Още по-назад. Айде, момчето ми! Браво! Пас! Айде, Алекс! Ево! Кажете му, че имаш изстояние на едната, защото засича точно в него. Няма много удължение, трябва да видим. Няма съсипа. Хайде, Ево! Хайде! Мина, Саша! Мина! Паси бърже! Говорете се, Дени! Тръгвай, бе, Саша! Ники! Оги, заставате, остъги застава! Айде, Саша! Ники! Не покрили заставата! Оги! В единия край! В единия или другия избери! Гледай в центъра! Дени, човека! Оги! Дължи си в другия край! Дай, Дидино, натискай! Василев, остани! Ей го, Маркс! Маркс, напред, тръгвай! Дай! Добре! Отваря, търсия! Зари! Дени, поиска! Дени идва! Не! Максимум за тана си! Аре, човек, 5 минути биете едно положение. Айде, съдята, вземи мерки. Ти за кой сложен там? Я влезте вътре. Вики! Вики! Айде! Оги за тебе, давай! Дай, Синьо! Утре се посилваме за 3 класа. Ай, точно! Удобно! Изгледайте! Оги! Брани! Да не зачудахме! Ако я вземе, ще ритим! Саша! Пати! Айде, Иво, бързо! Давай напред! Дени, напред, айде! Напред! Давай напред! Сега тръгвай след паса, тръгвай! Айде, Ачо, Ачо, мина! Ачо, айде! Охо! Оги! Преско! Стой! Там! Не дай да широк! Марш! Ечка! Марш! Ено! Саша! Марш! Човек, айде! Това е застата! Дай първа, Алекс, първа! Марш! Към бъде! Пати Зари! прибре! Зари! Оцели вратата! Стреляй, само оцели вратата! Оцели вратата, Зари! Престъпника! Пати прибре още вътре към Василев! Дай! Към Василев, да, Пати!
Ajde, Kiri! Ajde, Zdoni! Čisto, ja, Zdoni! Marš, ustavijenik! Bravo! Paci, vrsto! Paci, pusti ovo! Drigao, evo prebiraj! Ajde, davaj, pasa! Ajde, Kambar, O! Za sada! Ogi ti si! Marš! Dinamo!